Хора, най-сетне се реших да игра на Brawl Stars отново, защото това е нещо, което не съм правил толкова много време. И четвъртия сезон, както виждате, едно бързо да съберете луми, аз тук ме почвам. Чакай малко. Мисля да направя шорт, как да вземете този много готин Блея Райкън, но обаче не съм особено сигурен дали да го направя. И се играйте. Аз слабо не любим. И вземем Пунджи и му слагаме на кой спин. Това са събирането на мърсотиша игра. Окей. Може съседния отбор да са по-силни, но аз имам Кенджи. Добра ли че не мисля? Оба. Дай играем. Се получава по-много. Трябва да се мисля, че бъдем. Ще играй тук гадно. Направо се използва супер. Тук не съм злева човек. Снимай. Ужас. Ай, не. За Сакура! Нет. Нет. I fear nothing! Това не е за мен. Окей. Аз ще играм на код. Това е. Васаби! Аз просто го виждам с къде ми се зарежда играта. Супер, ние сме по-силни. I fear nothing! My brain never forgets a roll. 7 times. Защо не се уби? You made a fly cry. Абе, Кенджи, ти не можеш да се скочи. Не. Загуба. Ще загубим. Бяхам на слънце някакви нови. Играя го, като ме бе. Ми паря с главата. Опа. Сега, който победи е победител. Но съм не. Че ме тъп.
Нещо тук. Legendary! Някакъв скин да Don't е. mess with the ball! Ужас. Ужасен скин. Те поне да видя дали е... се зарадвахте ли, че ще някакво геройче. Да видя поне дали е хубав. Или е някакъв скъп. Айде, къде си бе? No one breaks Bull's rules! Don't mess with the ball! Чакай, че гледаше. Чакай. Мисля, че ще гледаше през шопа дали са скъпи. Yeah, that'll teach you! А, това е епик. You wanna brawl? Пълно, що този ми се... Ето, чакай. Пълно, що този ми се фанни. Мисля, че е някакъв легендари скин. Не знам защо не ми се правят такива гадни работи винаги всеки път в Legendary Starter поведаем. Аре поне това да е това. Epic! Пауа. Мерси. Окей, доволен съм. Ох, хора, дали се чуе да приключим това видеото? Приключвам го. Чао от мен.